Господи, гледам ръцете си, колко игли са минали през тях, колко платове съм кроила на светлината на старата лампа. Днес седнахме с внучката до прозореца. Навън дъжд, а вътре топло, тихо. Показах и как се вдява игла, как се държи ножичката, как се тегли правилен шеф. Помня как майка ми ме учеше с песен на уста, докато печката пука, а светлината пада меко по пода. Разказах на детето, че с една игла може да кърпиш не само чорапи, а и разбити сърца, с търпение, любов и молитва. Ти ни гледаш, Господи, докато предаваме старото знание, докато нишката на обичта ни свързва. Благодарна съм, че мога да оставя следа, не само в плътта, а и в душата на детето. Дай и сили и нея да топли някого един ден. Вярвам, че доброто ще пребъде.